За сега доктор Анелия Радикова ще идва в Димитровград само в сряда, защото работи в отделението по ревматология на университетската болница в Стара Загора. След сключване на новия рамков договор с здравната каса обаче, тя ще преглежда два пъти седмично болните от региона. Сега е сезона, в който има обострение на дегенеративните ставни заболявания с оплаквания от тазобедрени, коленни стави с изразен болеви синдром. Идват жени с остеопороза и една немалка част все пак са попадали при мен мъже с подагра, с възпаление на ставите и все още не са попадали с възпалителни ставни заболявания, типично аз. Така или иначе съм идвала 4-5 пъти. В последните години един от най-успешните подходи към тези заболявания са тъй наречените вътреставни апликации с хиалурон и колаген, които премахват болката и връщат движенията, без да е нужен постоянен прием на лекарства през устата. За да получат качествено лечение, досега болните от област Хасково са пътували до по-големите градове като Пловдив. Някои от пациентите са попадали в Стара Загора. Сега, доколкото знам, понякога преди години колеги са идвали в Хасково, но така или иначе качеството на здравната помощ страда, когато няма, трудно е придвижването. В кабинета ще се извършва ставна ехография, която е безвредно и безболезнено изследване и установява с точност пораженията на тъканите и ставите. Също така ще се измерва и костната плътност. В Димитровград ще бъде монтиран най-новия апарат за измерване на костна плътност, така наречената DEXA, която е единствена за региона Хасково, включително и за Кърджали, нямат. И до сега сме ги изпращали винаги в Стара Загора и Пловдив, като едно, че се плаща, друго те плащат и за пътни, и това беше голямо неудобство за нас. А остеопорозата, всички знаем, че жените над 50 години или в менопауза, желателно е веднъж да се направят изследвания базисно поне, ако не се установява остеопороза в последствие през 2 години. Доктор Радикова е завършила медицина през 1997 година. Ревматологията е втората и специалност, по нея работи от 1 година.